Как да постигнем перфектното физическо и психическо здраве изключително бързо, ефективно, с 100% чиста природа и да живеем друг живот? Слушайте внимателно. Взимате си лечебен сироп от люцерна и лечебен сироп от млад ечемик и започват чудесата. Пълно изчистване на организма от захар, холестерол, мазнини, токсини, плаки, тежки метали, радиация. Перфектно локализиране на целият организъм, възстановяване на клетките и вътрешните органи, балансиране на целият организъм, нервната система и мозъчните функции, подсилване на метаболизма, подсилване на имунитета. Оправяме проблеми с стомаха и червата, кръвоносната система, кожни, ставни, дихателни проблеми, алергии, авитаминоза, автоимунни заболявания. Забавяме процеса на стареене и подмладяваме цялото тяло. И още много. Ефектите потресаващи. Ако искате да знаете какво пият напоследък богатите хора, това е. В младият ечемик има ензим, който е 500 пъти по-силен от витамин Е, което е витамина на младостта. Представете си какво прави в комбинация с люцерна. Както казах, друг живот. Опитайте. Успех!